Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Тук до мен е монстъра, но не съвсем, защото в тялото му се е въплатил господин... Твой господар. А, така, господин Фродо. Ами, понеже не знам защо не му позволяваше да влезе в сервера с безплатна Майнкрафт и дарох акаунта на монстъра без той да знае, въпреки че акаунта е мой, де, така че не мисля, че го притеснявам това по никакъв начин. Като, както сте видяли от заглавието, днес ще направим едно доста интересно предизвикателство. Ще имаме около 15 минути да събираме случайни предмети. А как ще стане това? Днешните Lucky Blocks ще бъдат въглищата. Всеки счупен блок на руда от въглища ще ни даде случайен блок. Като, разбира се, тези 15 минути ще започнат да текат в момента, в който кажа старт, а няма да имаме предмети, с които ще можем да си директно добием въглища. Така че, нека първо стане ден, че много мраз да ми е тъмно. След което ще те помоля да следеш от този вихър. Що бе? Защото ще го използваш за чит, за бягане. Така. Аз нямам седло. А, ти пък вярно. Добре, ако искаш, бягай с него. Така. След тези 15 минути ще си направим едно в едно. Така че, кажи ми кога си готов. Винаги съм готов, давай. Да те бия. Така. 3, 2, 1, старт! Така. Първо, аз ще се взема да си направя едни дървени инструменти. И директно слизам надолу в мината. Вече едно хънгарбарче ми падна. Много лошо. Господин Фродо, ти къде замина, бе, маняк? Гел, къде почва да ръфа. Така. Правим си веднага това. Опа, даже ми и пише. Леле ти колко си нагал. Пратих ти писмо по гълъб. Да, да, видях. Мисля, че това ми е напълно достатъчно. Чупя си това и слизам надолу. Кризи дупът. Много ме опасява, че храната няма да ми стигне. И ще взема да почна да гладувам. Така. Опа. По принцип, аз имам една идея, която мисля да използвам. Само, че няма да я кажа на Фродо. Има си една чит, тактика. А, не, не е чит. Или може и да е. Читър, знам те, ти винаги читваш, да ме убиеш. Правилно. Честно. Така. Правим си бързо каменна кирка. Опаля. Опаля. Ще направим една дървена брадва, че не се съобразих. Диаманти. Да, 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 сигурно. Тос пък. Уля-ля. Добре, вече си намерих една прясна храна. И мисля, че там би трябвало да има въглища, на където съм се запътил. Някои хора ги търсят под земята, а други вече ги намират над земята. Така. Тичаме натам. Бързо. О! Вера, че бихме допълнено. Диамантена опата, диамантена кирка. Не, диамантен меч! Да, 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 okay. Добре. GG. Два диамантени меча. Диамантена каска. Диамантен меч. Златни блокове. Бързо, бързо, бързо. Диамантен меч. Enchanting. Enchanting с might. Fortune. Fire protection. Mending. Диамантена броня. Aqua Infinity, Fire Protection, това е по-добре. Така. Това нямам идея какво. Sharpness! Еле, няма да мога да си направя обаче Enchanting Table. Не, всъщност, но то не ми трябва Enchanting Table! Yes. Той намери нещо, мизерник. Така. Книги, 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 много глупости. Fuck. Вау. Netherite! Netherite! Shit! Sharpness, Smite, Unbreaking. Кое е по-добре? Мисля, че това. Нямам идея. Шипер е много неща дава, човек. Да, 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 да. Аха, защо ти подсказах? Спокойно, спокойно. Охо, няма шанс просто. Няма шанс. Няма шанс, повери ми. Айде да видим. Минаха едва 3 минути, а вече съм някакво мега животно. Опаля.
Къде отиде бе, животно такова? О, издръпал ги е в планината! Мизерник! Той беше за мен! Така. Опа. Фродо, искаш ли да разбереш нещо? Какво искаш? А, не ми даде ачивмента. Интересно. Диаманта на братва няма ли? Няма, за жалост. Така. Трябва бързо да намеря блокчетата. Вижте го къде е грифа животното, бе! Значи след тия 15 минути ще имаме колкото си искаме време да се подготвим с материалите, които имаме в нас, да знаеш. За да не губим време в момента да подбираме неща. Че ще загубим иначе много време. После просто... После ще можем да си подредим нещата и да си направим каквото си искаме с материалите, които имаме в инвентара. Така че дори сега да си взел някакви неща, не тръгвай да си ги изгубяваш, просто ги събирай. Така. О, yes! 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 Много, много пъти yes! Не се кифи много. Два пъти yes! Афро, мисля, че си загубен. Добре. 20 пъти yes, може би. Имам към... Да не ти казвам колко милиона диаманта. Които за жалост няма да ми помогнат по никакъв начин. Точно. Що ме биеш, бе? О, не, онова там е за мене. Ага. Нема такива, нема такива. Тега се. Кой превари, той завари. Охо. Мерси. Разкари се, бе, ревлю. Махни, мерси. О, нямам място. Не! Не, бе! А, за мен! Измамник. Така. Мисля, че стана супер. Аз понеже съм толкова богат, ще си позволя да си правя път от диамантени блокчета. А? Нищо, нищо. Енчантната диамантена броня, маняк. Protection. О, моята е по-хубава. Айде бе, дай ми нещо хубаво, бе. Така. И понеже съм много богат, ще си позволя да ям дори златни ябълки. Така. Тази кирка не ми трябва, това не ми трябва. Пещера. Тук трябва да има роди. Така. Някой си прави бавка с мен и ме мести, ще го бия. Кой е? Yes! Фродо? Да. Кой ме премести, ще го пребия? Узнай. Така. Брат, само диаманти, бе! What bedrock? Съм убий се глупако. Полетях на 500 метра. Брате, не знам колко че... Това, което си мисля ли е? Това, което си мисля ли е? Yes. То ми трябваше? О, не. О, не, аз въкъпнах. Ето ги. Пърсо. Кой да махна? Добре, отдъхнах си. Щях много-много да се прецакам. Ще върви? Нещо по-хубаво, бе. Късмет ли нямаш моето патенце? Ще виж ти моето патенце. Така ли? Гледай. Моля ти се. Нема, бачи, няма. Чакай да изфърля... Тъпи неща ми дава. Добре. Добре. О! О! Много добре! Само едно нещо ми липсва. И тук що го получавам. Така. Супер. Тук е малко тъмно, обаче нищо не виждам. Но виждам това, което ми трябва реално. Добре, аз се умитам от тук. Как е, Фродо? Муквай. Аз мълча.
Дали няма ти да замълчиш во веки веков? Та игра не е честна. Що? Фродо, времето ти изтича, имаш 5 минути. Не знам как мислиш да се справиш с мен, но на мене ми намирисва на сериозна победа. Ох, тук има пчеличката Майя. Така, Фродо, времето тук още изтече, е време да те телепортирам до мен и да те видиме. Така, една секунда сега ми трябва, за да се подготвя. Само подготвяй се и ти през това време. Фродо! Какво искаш? Как е? Ти ще ми биш много тежко. Така ли? Ще видим, ти си много принципно. Добре, добре. Сега ще видим. Така. Трябва ми само една секунда да взема буквално едно дърво, че от бързане си изфърлих крафтинг тейбъла. Ето така. Правим това. Взимаме това. Хайде, хайде. Добре. Идеално. Фродо, гледаш ли ме? Да, бе. Така, стой! Трябва да се съблека малко. Чакай да не гледай! Трябва махна това. Трябва махна това. Трябва малко да се съблека. Как си правиш това, бе? Фродо! Е, аз как да се направя недерайт? С злато и недерайт блокове. А такива... Да ти направи ли недерайт? Айде, защото съм добър. Гери го, нашия, какво тръгна да прави. Имаш ли недерайт блоко? Такова, недерайт. Така, добре, имаш печка. Секунда сега. Трябва да изчакаме това да се изпече. Ама ти, аз имам тук някакъв. Опрач, що не каза, бе? Аз за това те питам. Много... тъмън 4, добре. Тъмън за цялата ти броня. Така, сега с тези неща, на ей това тука, слагаш си цялата броня и слагаш с ей такова да го апгрейднеш. Добре, готов ли си? Айде, рандъм. Така, 3, 2, 1. Давай, маняк. Мамичката ти. Аре, ладе! Аре, ладе! Ева да те давя. Fire Respect! Мизерник. Ще мреш ли, бе? Ще мреш ли, че бягаш? Аз ще гавря с тебе. Гад, мръсна. Айде да те давя. Бедрок. Не мога ги поставя. Ще мреш ли? Продаво. Май си отиваш. Усещам как умираш. Че аз хубаво се гавря, ама ти ще ми чупиш броните. Има време. Зерник такъв. Мале, стой, огън, ми лазиш по нервите. Демит! Я падни във водата. Падни. Така. Що ми ги поставя? Добре. Няма той. Гледай го, бе! На малко ли си, че бягаш? Да. What? Верно ли, бе? Ти какво, на много ли си? Ти не си ми свали още сърце по принцип. Няма. Шанс нямам.
Колкото тема за живот имаш? 6. Аз ще май 10. Никакъв шанс просто. Нямате, тия брони са много щупени, брат. Ние така ще се биеме един час. Искаш ли да спреме с хилбета? Чакай малко, стой. Искаш ли да сме без златните ябълки? Айде. Така, почвам, айде, фърляме. Стой, на фул ли си? Да. Добре, ефекти, чай да видя какво имаме. Колко време ти пи... А, да, добре, има време. Така, готов ли си? Да. Айде. Ах, огъня. Огъня ме тормози. Добре, че имам Fire Protection малко. На колко си? Не ми кажа, че си на колко. Аз се отказвам. Аз те отрих какво получи пъти, бе, човек. Ще бие ли те някакъв демидж? Да, свалил си ме. Никакви ли ябълки не можем? Не. Мъртъв съм. Яла! Имаш още, може да си извадиш и другите. Да, бе, знам. Ма пак съм мъртъв. Айде и паднах. Скоро си заминавам. Леле, и той за... И той квикна. И той квикна обаче. Ако искаш, си уби животните за кръв. Не. Не знам дали ще ти помогнат. Не знам защо се отказа да ме биеш като... Мизерник. Ти за това си бягал. Мишкар. Теба! Аре, какво се наваме, Василе? Май вече се обърнаха страните. Бягай, Мишко. Това включи чита! Чита, да. Колко ще таки имаш? Тайна. Е, това не е честно. Ти имаш милион. Нямам милион. Не! Животно. Ари, съхни, бе! Колко хелт имаш ти, бе? Ми ти? Ти! Не аз! Добре. Бързо. Замина. What? Нямам храна. Не мога да бягам. Мизерик, много лошо стана. И аз не мога. Що не мога да ме? При мен е положението много зле. Не знам при тебе как е. Така. Не можах, аз не мога да бягам нищо. И аз не мога. С три хънгър бар съм. С трито тема останах, между другото. Аз имах още може би два. По едно време ми стопи трито тема за 2 секунди, човек. Ева, добра битка стана. Чат, ако искате още подобни епизоди с Фрото, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, разбира се. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!